Шамандури? Да не ви теглим служебно. Имаш една турбичка. Бъркаш турбичката, вадиш си баджа и го показваш на весковата си. Тя тройката вътре, видите! Тя тройката тук вътре с капана. Русинските хищници. Само едри да кълват. Айде. Там бето се жарка, бе. Не е много мътър. Фокусира ли? Я да го видя. Фокусира, разбира се. Как е? Супер сме. Как пътува? Добре, не мога да се оплача. Бързичко, каза около час. Стигна. Ей! Стани мене, я дай ключа за колата, да ти си взема столчето. Внимание, ти имаш столчето. Да, седнал е Тодорка, това е моят метод. Да не се двигна там, Фърляме като на плувка. Дет си вика, дай Боже да стигне до телефона. Няма шанс да тегли жребия, плотно са удобно си, да знам, база. че има някаква Вчера без лъдици. Тя чупана една риба пред нас. Много хубаво. Момчета, я заставете си ви, само че ми пана батерията по-рано не можа да ви снимам. Гледай балканската вина. Не е студено. Вчера беше по-хладно. Аз съм пинта, но беше Точно да бяше. вчера след обяда съм напочнал да минам за гърба я бях. Така. Да припомня правилата. Същите са, обаче имаме два нови отбора. Ловим цялото езеро, като тая тръба, която се вижда да върви, това е една мрежа, която разделя езерото на два сектора. Сектора с хищниците и сектора с мирните риби. В сектора с мирните риби, на северната му страна е там, където е стената, ще има фидер състезание. Така че там не може да се лови. От тази страна, между пловкари и такова, може, стига да не си пречите. Тук изцяло навсякъде, като не може да се лови от мостове и от там, където има парапет. Ето тук има парапет и не може. Където са дърветата, има едно малко езеро, старото езеро. В него е позволено да се лови, но само от самния бряг. Без през храсти, през дръвчета да се ходи от среща, то почти невъзможно. Ама има начин. Рибите, меренето на риба, прихващане, нали, вади се с кеп, не се ползват клипери. Позиционирането на рибата върху метъра, муцулмата трябва да е опряна в пластмасовия ограничител отпред, като трябва гърба на рибата да е към цифрите. Опъвате я, трябва да се сложи бадж. На снимката трябва да се види ясно размера на рибата и номера на баджа. И тази снимка се изпраща на Viber на телефонен номер, който е на самите баджове. Така, няма изискване да се изпраща снимката веднага в момента, в който е хваната рибата, може да се прати по-късно, но не, примерно до колко беше периода? До 2.15, 2.20? Да, някъде, 10 минути след края. 10 минути след края вече трябва да се изпрати снимките. Примамките, които се ползват,
почти няма ограничения, трябва да има само една примамка на линията. Така наречения шано дроп, защото отдолу силиконче, отгоре още едно силиконче не е разрешено. Мишките са разрешени, стримери, това никой не съм виждал да ползва. Типични мухарски. Започваме в 8. След малко. Свършваме в 2. Като отборите трябва да се движат заедно и не трябва да има разстояние между двама човека от отбора по-голямо от 10 на метра. Господа Костури, чувате ли? Да. Разстояние между двамата участника от отбора не е повече от 10 метра. Ще го вържа, то не бяга. Мои въпроси. Да. Чуваме, че тук има някаква болест по рибите. Трябва нещо ръкавици или са... Твърди ли са? Като ги пипаме. И на ваши риск, ако искате, слагайте ръкавици. Нали? Да. Ама има такова. Вчера тази риба, която я Аз се хванах, притесних, че си бигат с ракия. ами, замислиш, ще шера ракия с тебе и с Носи това, се Поливай. Значи, разстояние между два отбора също трябва да се спазва някакво. Сега, ние не правим нещо по супер стриктни правила с рулетите да се мери в това. Нали, ние сме повечето хора, по-повече, всички сме си приятели, така че се разбираме. Няма скандали за такива неща, но е добре, когато един отбор е стигнал и е застанал на една точка, отбора, който отива, да не им да става плътно до тях, да им прече и да има разстояние. И фер плей. Рибите, които се зачитат, щука, костур, бяла риба, кефал и сом по размерите обявени от Яра, минималните размери. Сома не се връща, Моля? Сома не се връща. Сома не се връща. При сом трябва да се обадим, те идват от езерото, си го взимат и го правят нещо. За закусените риби, кажи. Закусените риби също не се зачитат. Разкажи за главата там, в рамките на главата. Зад главата, нали? Поне едната тройка трябва да е закачена в областта на главата на рибата, от устата до крилния капак. Да, поне една тройка. Да, след това жилото не са. Да. Сега ние не обикаляме, няма как да гледаме всички, които са закусили риба. Ако видим някой, ние я зачитаме, разчитаме, че нали, сте честни всички. Както и кеповете трябва да са кепват. Малка не трябва да е както имам рибата. Не. Значи рибата се откача. Не, вадиш, откачаш при малката, трупаш се настрани, спокойно се я слагаш на метъра. Притискаш с коляно на врата да изкрушиш, за да може да се отпусне, нали? Сега, нали, така с два пръста врата не е желателно. Някой нещо да се сеща да пита. После релизваш тя. Малко по-късно ще Как се изпука другата ще отида, ще взема водички, така че тук ще има води за пиене. Трябва се. Спокойно, не се притесняй. Ти до колата няма ходиш. Въпроси? Ако нещо за места още никой не е разбрал. 10 секунди до старта тогава. Айде, да сука. Айде. Благодаря. Пет. Как го докарах като трябва? Че са, хоп. Там-тарарам. Ай сега да повесим тук. Ще отидете.
Леко дънци с каракутка. Класика. Добър ден. Избила врака, гледай какво нещо. Штука да не си неси. Штука да не си, да. Отко господин Кивца. Добър ден. Върват ли неща? Вървят. Разбира се. Даже и столче съм си взел днеска. Хайде, успех! Айде, благодаря. Слушам. Нормално, има и такива активни, дето... Очаквам да е хладенце. А? Нищо не помагам. Който можах, направих. Сега само ще гледаме. Ще има някакви риболовци, но по-малко. Сега в ранните часове едва ли. След обед, ако се поправи времето. Голяма штука вади. Не, шаран. Шаран. Бяла риба в червени листи. С жълти листи и червени перки. Кое време? Те къде гони? Фащайте ги, фащайте ги. Тая рана сутрин, ладна, да имаш и две палиш топли.
Ти работиш. Работя. Работиш. Снимам. Дай Бог. Абе, мирна риба ли свалиха от среща, че не можа? Мирна риба. Мирна риба. Да. Тя много разхожда напред-назад. Хубав шаран. Хубав шаран. Към 5-6 кила. О, какво? За съжаление не са броени. Бяла риба с жълти лист и червени перки. Бяла риба. Миналата година лятото, ако знаеш как ме изключи един шаран на главиняр, Апът. видях го на сайт Имиджинга и викам бяла риба и му подавам главиняра, бръм и те ма тресна и се завъртя главата. И си мисля през цялото време, че е хубава бяла риба, той излезе един дивак към 5 кила. Голям кеф. Николайчо ли беше? Той Николай. Така ли беше се кръстил шаран? Николайчо или... Шарана никак не съм го кръстил, върнах го обратно. Не съм го кръстил шарана, но удар има много силно и задния тройник на вайба в устата горе. В смисъл, шарана го изтрещя като стоите горе. Хапат. Любопитни са. Любопитни На са. дребни рибки бай шаран. Любопитни са много. Много. Мгм. В Дунава, ако много си махначия, оставаш гладен. Така, така. Падне ли ми на бойле дребната рибка, една човка ти ударя. Не знам да разбера какво беше ти. Нещо ма дърпа да тъп. Оп, какво беше, бе? Мирни риби има. Мирни риби ли са дали? Има много мирни риби, да. Знам, с мирни риби. Колко мирни риби има да го знава? Всичките. Повече отколкото не се иска. За стабилизация на камерата, не за друго. Да, бе, ти така ще кажеш. Ау, лошо. Браво! Добре, добре. Тръждай да взема метър. Това имаш тук. Вау! Перфектна. Няма проблеме. Искаш школа? Как не го е взяло, не мога да ти кажа. Его. На ръба. Искаш това кохер? Не. Аз ще как на ръба ще се сама.
казах, че Витко ще припка като... Айде, 60-ка! Айде съм де. Витко официално извън топ 3. Така, да почваме докато не е заваляло. Още веднъж благодаря на всички, които дойдоха, участваха в третия кръг заключителен на Реалис Лига. Участваха общо 9 отбора, като 5 отбора имат отчетени зачетни риби. Не съм смятал сумарно колко и какви риби, ще ги сметнем, ще ги публикуваме после в събитието. Така и започвам с отборите, които вземат почетното 6-то място. Това са Таранка, Ивайло Станков, Костадин Коев, Шемандури, Злати Крумов, Станимир Станев, Хищници Русе, Айхан Осменов, Христо Христов и Енертим, Николай Райчев, Петър Копчев. Браво! Това са отборите, които се бориха мъжки, имат откачени риби. Русинските хищници хванаха един шаран, на който педерастите от среща ще им завиждат цял ден. Имаше откачени и таранки, имаше маломерни бели рибки хванати, което много добре означава, че има някаква популация. Има маломерни костурчета, маломерни штуки. И започваме с класирането отзад напред. На пето място с 48 точки, това е една штука, се нареждат отбор контрол. Тодор Манев и Атанас Чанков. На четвърто място заемат само Едри. Те решиха да се сменят вече името и нищо, че се казват само Едри, да мерят дребните риби, които плащат, защото вече няма класация. И затова са измерили една 56 см штука, която им дава четвъртото място. Наградата за най-голяма риба отива при Fishing Junkies, които измериха 71 см. Награда. Плакет. Гледай камерата. Така, трето място. Стига си позирал? Трето място вземат дебютантите в лигата Bike Hunters Никола Алексиев и Теодор Бранков. Трето място те вземат с една штука, която е 60-ка. Браво! Палчев. Една тука за всеки. Благодаря. Дете и аз така до вас. Благодаря. Второ място с една штука, която на метъра видяхме, че е 62, но на снимката е 61. И си ги писахме 61, но второ място с 61 см штука за отбор Костур. Опа! Браво, Метак! Браво! И първо място за
този кръг с 99 точки. Най-голямата штука 71 см, костур 14 и костур 15. Фишинг джънки Станислав Петков и Йордан Купа. Купа. Позиране. Нека и аз се бъргам. Това ще ме видиш това късмета. Помниш той късмета, къде момиче за това? Твърди цици. Така, сега класацията за лигата, крайното класиране, пак не съм правил сумарно, но в лигата общо са взели отбор 15 участие са взели 15 отбора в трите кръга, като няма да ви казвам всичките, защото има тук. Ще ви кажа само как върви класирането от трето, второ, първо, четвърто място. Имаше доста интересно развъркване с точките. Колко очила да сложа на лаптопа, не го виждам хубаво, така че като го публикуваме ще го видите. Но трето място в генералното класиране завземат отбор Таранка, Ивайло и Костадин. Браво! Крайният резултат е 230 точки. Това е 230 метра. 16,5 резултатни точки. Еврейската шапка да не забудете. Второ място с наказателни точки за лигата 14 точка и половина. Общо 103 см в риби. Заемат Костур Димитър. Сега не знам какво Злати мога да ти се снима с тях. Само още малко. Злати, той миналия кръг игра за отбора. Аз съм в електросфер. И победителите в тук нещо не съм го сметнал като хората. С точки от кръговете 199, наказателни точки за лигата 11, Фишинг джънки Станислав Петров и Йордан. Така че гледам класирането седмо, трето, първо място. Те няма да стигнат ръцете, да? Я изправи всичко, изправи. Захапи едната. Много идва. Като штука. Като штука, дай. То аз не исках да се хващам, исках той да се хваща. Зелен. Само тя цици. Без Значи, момчета, благодаря ви още веднъж. Да се снимате заедно всички. Да, но само да си кажа финалните думи. Цяла нощ не съм спал, реч писах, ама тук през чат GPT прекарах да мога да се оправите сега. Благодаря ви наистина и благодаря, че участвате. Така като виждам, се заформя едно ядро, в което се участвам в всичките кръгове, което е много добре и ме радва.
Радваме това, че идват хора, които се състезават заради самата тръпка от състезанието и да се видят с приятели. Супер е. За до година още помислим, лигата ще я има, формата може би ще бъде малко по-различен, но ще го измислим до година. Така че ще се радвам да се виждаме пак. Още веднъж благодаря ви. Да благодарим и на домакините от езеро Загорка за хубавото езеро. И елате сега си направим една хубава масова снимка.